Ви казахме, това ще бъде на повече части, защото имаме само 3 минути и 50 секунди. Поне 3 части. Ако не загуба скоро. Изглежда малко бледа. Стигнахме до банана. Стигнахме до банана. Ти си. Не, ти си. Киви. Мандарина. Праскова. Портокал. Вишна. Кайсия. О, не, пак аз. Череш. Аз горя. Страх ме! Спокойно запиши същите. Ма не мога, страх ме! Спокойно, Страх ме! Хайде де. Обещавам, че спокойно няма да те е страх. Запиши същите. Спокойно, само малко си да пниш косата назад. Ще боли ли? Не. Честно. Обещава, няма да боли. Трябва ми нещо, с което да се разсейва. Мисли си за Фокси. Не мерси. Той само ме лае. Ето, играй с това. Ще го гледам. Не мога, страх ме. Спокойно, ела до тука. Извинете, просто не е много я страх. Много мразя пукането на балони, като флапа. Айде, ще следваш видеото вече. Добре. Мисли си за мисли. Не мога. Страх ме. Мисли си за котеца. Много се слай. Спокойно. Предпочитам аз да си го спукам с зъби. Не! Става аз да ти го спукам. Лайде, да плати се! Страх ме. Чакайте, ще успя. Почвам отново. Така няма да мога да ти го спукам. Виждаш ли? Много е гадно. Да знам, че е гадно. Посетиш, ти си. Чакай сега. Спираме го за малко на пауза. Всъщност, за какво? Чакай. Така вижда ли си? Да. Хайде, да не го видят голяма работа. Сега. Чакаме 10 минути. След малко ще свърши така, че... Ще чакате. Така, хайде. Зеленчуци. Хайде де! Много е смешно някакви. Зеленчуци. Давай. Морков. Праскова. Праслук. Голям прас. Извинят. Зеле. Лук. Чесън. Домат. 5 секунди. Аз ли пъкам? Да. Чай пък. Да, това е ясно, че аз бих и ще трябва да изпълня едно предизвикателство. Не. Тук е може да по. Ние направихме всичките.